Здравейте, уважаеми зрители! В днешния видеоклип искам да коментирам едно събитие от преди 10 дни. Това са бомбардировките на Съединените щати, Великобритания и Франция върху Сирия. Как си спомнете, вероятно вече сте забравили, преди 10 дена тези три държави изстреляха ракети по Сирия като отговор на предполагаемата атака с химически оръжия, която уж сирийският режим е извършил над град Дума. Дали наистина е така, няма как да знаем. Тече разследване, дали се докаже изобщо, пак не е сигурно. Дори да е вярно, би трябвало Башар Асад да понесе някаква отговорност персонална, а не да бъде бомбардирана на столицата и там разни химически съоръжения, които я съдържат химически оръжия, я не. Затова реших днес да коментирам това, може би във връзка с няколко други неща, които ще спомена по-нататък в клипа. Аз тук тази статия си я намерих, както и снимките от самите ракетни удари. Ето как изглеждаше тук Дамаск след ракетните удари. Тези линкове ще може да ги намерите в описанието под клипа. Има и снимки също. Не че нещо се е променило, както стана ясно през тези дни след ударите. Ако наистина в съоръженията, които бяха бомбардирани, ако в тях имаше наистина химически някакви залежи, ако се съхраняваха химикали, които са бойни отровни вещества, като зарин или някакви хлорни агенти, населението в радиус около тези примерно 5 км около тези съоръжения ще да умре, а пък то това не се случи. Като цяло тези удари бяха малко безсмислени и на мен ми се струва, че идеята, която беше уж да спре войната, да накажат Башар Асад и охо, страшни неща да му се случат, всъщност реално нищо не се случи. Как си спомнете, тези удари не бяха одобрени от ООН. Русия също ги осъди, Иран също. България, както знаем, България, ние сме съюзници на НАТО. Част сме от НАТО, което е хубаво. Но нашата позиция беше, че в случая одобряваме ударите, но искаме мир. Което не знам как точно да го коментирам. Как може да хем да одобряваш нещо лошо, хем да искаш мир, с бомбардировки мир няма да стане. А на Сирия точно това и трябва, но за да се постигне мир трябва да има преговори. Ето една новина, която е прясна и как се вижда в нея, Башар Асад започна нови офанзиви срещу бунтовниците, като цели да приключи с войната възможно най-бързо. Това, че го бомбардираха преди 10 дни, изобщо не му е пукнало, изобщо няма никой намерение да спира с войната, така че беше напълно безсмислена тая бомбардировка и не доведе до нищо добро. Странното е, че този, който започна самите инициатора на бомбардировките, Доналд Тръмп, реално погледнато, той не поиска разрешение от американските власти, от Сената, от Конгреса, от никого. Направи си каквото си искаше. И аз си задавам един въпрос, вече 10-ти ден. Този човек, какъв е? Той господар на света ли е? Началник на началниците ли е? Наш началник ли е? Или какъв е той, че ще взема решение от името на всички останали, след като аз лично не съм гласувал за него? И след като аз не съм го упълномощил, той да взема решение от мое име. Ако някой ме пита, аз смятам, че той трябва да предприеме някакви действия по отношение на собствения си народ. В Съединените щати има 500 000 бездомни хора. Какво е направил Доналд Тръмп за тях? Абсолютно нищо. Има стотици хиляди бездомни деца, защото в Америка можеш да работиш по цял ден и въпреки това да не успяваш да събереш достатъчно пари, да си платиш жилище, къде да живееш и да си имаш покрив над главата и да се налага да спиш всъщност на улицата, което е супер гадно, защото
Аз съм спал на улицата и не е приятно. И да ви кажа честно, той не предприема никакви действия за тези хора. В Америка има милиони бедни хора, които живеят под прага на бедността. И като говорим за милиони, имам предвид десетки милиони хора. А не някакви, примерно, 1-2 милиона. Говорим за 30-40 милиона от населението, близо 10% е под прага на бедността. Това са много хора. Като имам предвид, че населението на България е 7 милиона, това е 4-5 българи. А това, че половин милион души, аз съм чувал и други статистики, че всъщност на бездомните хора в Америка са около 10 милиона. Реално погледнато тези хора, които нямат покрив над главата, са около 10 милиона. Тук обаче в тази статия са посочени само 554 хиляди души. Може би имат предвид тези, които официално нямат жилище. Защото има хора, които живеят самонастанили се, живеят в жилища, които не са техни и са отишли там без собственици да знаят. Има такива, примерно, в Детройт и в други големи градове, където всъщност бедността и бездомните са най-много. Най-много са в Калифорния, понеже това е най-населения щат и там има концентрация на население и съответно има и концентрация на бедни и бездомни хора. Но какво е направил реално Доналд Тръмп за собствените си граждани? Значи той не мисли за тях, да тръгна да се грижи за сирийците и за хората в, тук в Европа, Азия, Африка и не знам си още къде. Първо се погрижи за своите си хора, а после да мисли за всички останали. Освен това той тръгва с агресия, отива да бомбардира. Добре, ама ето както виждаме на тази статия, Башар Асад изобщо няма да се спре. Това, че са го бомбардирали, не го интересува изобщо и си продължава войната човека. Трябва да има мирни преговори и трябва да се сложи край първо на войната, да се спрат всички тези бомбардировки, обстрели, химически атаки, защото не е ясно дали той ги прави или ги правят бунтовниците, или ги прави ислямска държава, която уж беше унищожена, а тя всъщност не е унищожена. Продължава да си активна. Изобщо една война, за да спре, трябва да има мирни преговори между всички страни. И най-важното е Доналд Тръмп да престава да дава оръжия на бунтовниците и на всякакви други групи, защото както през 80-те години Съединените щати даваха оръжия на талибаните в Афганистан да се бият срещу съветските войски, и после същите тия талибани приготиха Осама Бин Ладен, който, как се спомня, 2001 година бутна кулите близнаци. Така че да спрат да дават оръжия на всяки бунтовници, защото след това тия оръжия ще се използват срещу самите американци. А това е много гадно, защото войната пък ще се пренесе и в Европа, и в Северна, и в Южна Америка, и навсякъде по света. И втория въпрос, освен въпроса дали този човек не е началник и дали е господар на света, втория въпрос, който не спирам да се задавам от 10 дена, е дали тези хора, този човек, дали тези хора са петата колона на Съединените щати в България. Защото така яростно защитават позицията на Съединените щати, че трябва да бомбардират Башар Асад, все едно са с американско гражданство и си получават заплатите от американското посолство. Изберете си един от тримата или тримата, ако искате да кажете дали някой от тях е петата колона на Съединените щати в България и дали не са на американска хранилка и не смучат от цицката на американската държава. Ясно е, че тия хора са привърженици на американците и са техни някакви много близки, пък дали са пета колона не мога да знам и дали получават парички от американците за защитават техните позиции също не знам. Но е ясно, че не защитават българските позиции, защитават позициите на Съединените щати, което е много нелепо, защото те са български граждани и би трябвало да мислят за българския народ, за България и за Европейския съюз, и за НАТО, и за света като цяло. И би трябвало като политици да защитават мира, а не да защитават войната и да искат да има още война. Но такива хора се навариха в последно време, които са войнолюбиви, начало с Доналд Тръмп и неговите верни последователи навсякъде по света. Благодаря ви, че гледахте този клип, очаквайте и следващите ми клипове.